В емисията ще видите. Ще има Spice Music Festival 2020. Финалът на регатата Кор Кароли в Бургас. Обновяват фасадите на още сгради в центъра на Бургас. Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0. До този момент няма нито един случай за наличие на африканска чума при дивите свине в Бургаска област. Това заяви ръководителят на ловно-рибарско сдружение Лебед Бургас Невен Каравасилев. В момента всички ловни сдружения в страната активно участват в борбата с разпространението на опасното заболяване. Ловците са длъжни ежеседмично да извършват претърсване на районите за наличието на умрели диви свине или пък на такива с нетипично поведение. Успоредно с това върви и индивидуалният отстрел на дива свиня. Вече ловците разполагат и с контейнери за събиране на проби. Тая година малко е поизменен начина на пробовзимане, като пробите, след като ги вземем, ги предоставяме на съответните държавни горски стопанства, те ги пращат в лабораториите. До този момент общо 25 проби са предадени от ловците на държавното горско стопанство. Проби на отстреляни диви свине, всичко до момента е отрицателно, включително едно намерено умряло в района на дружина Габър. Отрицателни са пробите, няма наличие на вируса на африканска чума. Други задължения, които също трябва да изпълняват ловните дружества, е да изградят селективни капани за улавяне на диви прасета, в които те да бъдат отстрелвани. Оказа се обаче, че заради недостиг на средства, това задължение не може да бъде изпълнено. В момента ние нямаме финансовия ресурс това нещо да се случи, тъй като около 1000 лева е стойността на едно такова съоръжение. На територията на 34-те ловни стопански района, които ние стопанисваме, нямаме финансови ресурс тези капани да бъдат изградени. Ловците се надяват или държавата да изгради селективните капани, или поне да осигури материалите за тях. Днес започват проверки дали собствениците на прасета са изпълнили задължението си да унищожат животните си с цел прекратяване разпространението на африканска чума. Припомняме, че крайният срок за тяхното доброволно умъртвяване изтече вчера. Най-голямо недоволство имаше в Южна България. Държавни инспектори ще започнат проверка по самите стопанства и домашните дворове. След като обнови фасадите на няколко сгради по улица Богориди, община Бургас планира да продължи възстановяването и на други занемарени такива. Кметът Димитър Николов е входирал докладна за вземане на решение за възстановяване на фасади на сгради в ансамбъл на групова недвижима културна ценност и по туристически маршрут в територията на Централна градска част. Общински съвет Бургас трябва да даде разрешение за изготвяне на проекти за изпълнение на ремонтно-възстановителни дейности по уличните фасади на сгради, попадащи в границите на устройствена зона на Централна градска част. Проектите, указанията и сроковете за изпълнението им трябва да бъдат предоставени безвъзмездно на собствениците на сградите. Ремонтните дейности на сградата на улица Лермонтов номер 26 вече приключиха и ефектът от намеса е видим. Обследвани са още 3 сгради по улица Богориди, като до собствениците им са изпратени писма с предложения за стартиране и за тяхна процедура по ремонт на улични фасади. При наличие на съгласие от страна на собствениците, администрацията има готовност да започне проектни дейности по изготвяне на нови 3 проекта. Положителният резултат от инициативата на община Бургас предизвика интерес и на собствениците на сгради извън обхвата на улица Богориди. Със сигурност ще има второ издание на Spice Music Festival. Това заяви организаторът на събитието Николай Тодоров. От утре дори започва продажбата на билетите за Spice Music 2020.
Продължение на два дни Spice Music Festival завладя Бургас с музиката на 90-те. 8000 меломани имаха възможност да видят изпълненията на Hathaway LaBorge, Абсурд, Доктор Албан, Snap, East 17, Too Limited и много други изпълнители. Оценката за тази годишното издание, по мое мнение, мисля, че се справихме добре с задачата. Артистите са удовлетворени, публиката удовлетворена, партньорите ни са така, в добро настроение. Смятам, че добре свършената работа си личи. Оттам нататък вече мислим и работим творчески за следващото издание. Билетите за второто издание на Spice Music Festival 2020 са в продажба от утре в мрежата на Eventim. Цената за двата дни ще бъде 66 лева. За най-запалените, за най-удовлетворените от тази годишното издание ще могат да си купят билет от утре. Това ще бъдат билети, които, разбира се, при обявяване в последствие на изпълнители на дати, ако някой не е удовлетворен, ще може да върне билета, даваме такава възможност. По-скоро в момента искаме да поощрим хората, които се забавляваха и бяха част от фестивала, да си гарантират до година място в фестивалната зона. Организаторите на събитието обмислят също така да се разшири пространството, за да има възможност повече меломани да се докоснат до световните изпълнители. За първи път в 18-годишната си история финалът на ветроходната регата за килови яхти Кор Кароли ще бъде в Бургас. Тази неделя, 18 август, морска гара Бургас ще посрещне всички участници в престижната надпревара. Тази година трите офшорни етапа са Варна Балчик 16 август, Балчик Свети Влас 17 август и Свети Влас Бургас 18 август. Закриването и церемонията по награждаването на призьорите са на морска гара Бургас от 19 часа и 30 минути. Но тази година тук се очаква да е финала. Това е по-различното от предходните години. По хората, които се събират на финала при награждаването и закриването на регатата, най-важно е да има, разбира се, много хора, особено те, които обичат. Зато и да разчитаме на вас да го разгласите и бургазли наистина да дойдат, защото става много тържествено, много приятно, с музика, награждаване и е един малък празник за целия град, за всички морски хора. Според главният съдия на регатата Хенрих Кокончев, Кор Кароли е една от най-търсените регати. Динамичните метеорологични условия по Българското Черноморие през втората половина на август с преобладаващи ветрове засилват и интригата около носителя на синята лента за екипаж, изминал състезателното разстояние най-бързо по реално време. Сега е най-утвърдената регата, най-посещаваната, най-търсената и не го казвам като хваление, като хвалба, но е като фактология, поради дългите гонки. Значи момчетата обичат на дълго време всеки да издебне вариант брега, вариант в морето и да успее като сбърка да може да се поправи. Докато на късти гонки нямаш време да се поправиш и ако изостанеш началото, си изостанал. Регатата Кор Кароли се организира от фондация Кор Кароли, община Бургас и пристанище Бургас. Бургас представят най-новите литературни заглавия. От днес до 18 август в Морската градина се провежда литературното събитие с книга на плажа, като в фестивала участие взимат повече от 15 издателства от цялата страна. Събитието се организира за пета поредна година от община Бургас със съдействието на регионална библиотека Пей Вябров. Фестивалът с книга на плажа стартира днес с предпремиерно четене на сборника «Истории от 90-те». Централната алея пред експоцентър Флора е оформена като книжен базар, където всички четящи имат възможността да контактуват директно с представителите на 15-те участващи издателства. Да станем да намерим нещо всеки за себе си, да станем може би малко по-мъдри и по-добри. И с хубава книга, любима книга да открие всеки, това е като храна за душата. През следващите фестивални дни ще се проведат срещи с творците Георги Тошев, Алек Попов, Петя Кокудева и Нуша Роянова. Оказва се, че фестивалът на книгата предизвиква все по-голям интерес от страна на бургазли и гостите на града, тъй като им дава възможност за ползотворна почивка.
Прилагаме основно българска художествена, съвременна литература, преводна литература, съвременна отново, книги за деца. Мисля, че тук най-интересното са книгите за деца. Издаваме основно български автори. Плажа човек обикновено добре си почива, но понякога, така докато се лежи, много бързо може да прочете нещо интересно и увлекателно и да му остане от полза. Аз намирам двоязична книга, която на мен и на моето семейство би била полезна. Много красиви книги, много издателства и за бургазли смятам, че това е един голям плюс. Да се вземе книги и да се отиде на плажа. Или на друго място в градината, което е чудесно място да се прочитат не една. Десетки книги могат да се прочитат за 10 дни. Да се надяваме, че това прекрасно място тук в тази морска градина винаги ще има такъв подобен фестивал, защото ние всички имаме нужда от книги. И тази година фестивалът има богата съпътстваща програма, като голяма част от нея е посветена на децата. В последния фестивален ден популярният писател Алек Попов ще представи най-новата си книга «Спътник на радикалния мислител». Туристически комплекс Остров Света Анастасия отбелязва своя празник за шеста поредна година. Въпреки че светицата патрон на къщето Земя в морето се почита на 22 декември, празникът на единственото обитаемо островче по българското Черноморие се чества на Успение на Пресвета Богородица 15 август. Празничният ден ще започне с традиционното островитянско посрещане и автентична музика. В 11 часа ще бъде осигурен контролиран достъп до фара на острова, откъдето може да се насладите на неповторима гледка към Бургас и залива. В 11.30 часа ще бъде отслужен водосвет по случай празника на Голяма Богородица, а в 12 без 15 ще се състои традиционното островно хоро с ансамбъл Странджа. По обяд край шатрите на плажа може да опитате прясно изпечени миди на теникия, току-що извадени от естествената островна ферма. След това ще се изявят поетите от Бургаската писателска общност в часът на поета. В 17 часа и 30 минути най-малките посетители ще могат да се впуснат в приключение заедно с щурата лаборатория и експерименти с въздух, огън, вятър и вода. Специален екип от специалисти ще запознава децата с историята на остров Света Анастасия чрез щури, експерименти и игри. Опасност от мъртви течения в морето, а предупреждение за силно вълнение са в сила за цялото Черноморие. От началото на тази седмица всички плажуващи трябва да внимават с бурното море, тъй като височината на вълните достига 3 метра. В средата на седмицата вълнението на морето ще се успокои, а това е първата ситуация за този месец, в която ще има предпоставки за мъртви течения. Високите вълни обикновено подкопават брега. С отдръпването им и утихването на вятъра, на много места по крайбрежието има опасност от дънни ями и обратни мъртви течения. Анатомията на тези явления е такава, че са способни да ни повлекат навътре в морето, перпендикулярно на бреговата линия. Ако човек попадне в такава ситуация, единственото спасение е да запази самообладание и да се опита да се измъкне, плувайки настрани, успоредно на брега. Подобни места безпогрешно се разпознават по по-тъмния цвят на водата, а опасната зона обикновено е тихо място насред разбиващите се в брега вълни, в която пяната и водораслите се оттеглят навътре във водата. Горещо остава времето във вторник и сряда. В четвъртък и петък очакваме нахлуване на по-студен въздух, с който термометрите ще се понижат. В следващите 48 часа е в сила риск от пожари. Все още опасността е много голяма в почти всички равнинни райони на страната. В областите на Централна Северна България, около Черноморието в Бургаско, в районите на Ямбол и Хасково, в Централна Южна България, Пловдив и Пазарджик, както и в Югозападна България. Стотици българи се оказаха блокирани на гръцки остров Самотраки. Хиляди туристи попаднаха в огнен капан, тъй като на острова гори пожар, а от дни има проблем с фериботния транспорт.
Трети ден туристите не могат да си тръгнат от острова заради повреда на ферибота, който превозва пътници и автомобили от острова до пристанищния град Александрополис. Проблем създава и лошото време, комбинирано с силен вятър. Хората, чието резервации са приключили, трябвало да напуснат хотелите. Така се оказало, че мнозина трябва да спят на улицата, а други в автомобилите си. Гръцките власти търсят вариант за решаване на проблема. До края на деня се очаква втори ферибот да се опита да обслужи връзката за Самотраки. Проблеми има и с други фериботни връзки, като между Наксос и Миконос, където за няколко часа прекратиха движението на кораби. Прогнозите са от утре стихване на вятъра и леко понижаване на температурите. Възможни са временни затруднения при продажбата на електронни винетки на 14 август сряда, предупреждават от Агенция Пътна инфраструктура. От 16 до 18 часа утре са планирани дейности по внедряване на актуализации на електронната тол система за събиране на пътни такси. Възможно е да възникнат прекъсвания, които да затруднят продажбата на електронни винетки. За избягване на риска от проблеми с покупката на винетка се препоръчва на водачите да закупят електронната си своевременно. Бургас подписа поредния инфраструктурен договор относно изграждане на система от бързи автобусни линии на територията на града. Проектът е финансиран по предложение интегриран модел за управление на градската мобилност към оперативна програма Региони в растеж. По този начин бургазлии ще се здобият с нова система за бързи автобусни линии на стойност 6 милиона лева без ДДС. Министерството на образованието и науката ще финансира всички училища в страната, които желаят да ползват електронни дневници през новата учебна година. За специализирания софтуер Министерството на образованието и науката е предвидило близо 2 милиона лева по национална програма информационни и комуникационни технологии. Училищата могат да избират свободно доставчик на услугата и да заявят закупуването на електронен дневник до 3 септември тази година, като средствата, които ще получат, ще бъдат диференцирани спрямо броя на учениците им. Електронните дневници следва да бъдат достъпни през стандартните браузъри и да функционират през мобилни устройства. Те трябва да имат модул за родители с безплатно известяване в реално време при постъпване на нова информация, оценки, отсъствия, съобщения от учители и подобни. Софтуерът ще дава възможност за въвеждане и извеждане на обобщена информация за работата в клас на учениците, постиженията им по даден предмет, активността и инициативността им, отношенията с съучениците им и други. До тази информация ще имат достъп и заинтересовани учители, педагогически съветници или психолози, които работят с някои от децата. По националната програма са предвидени средства за абонамент за доставка на интернет услуги за всички училища в страната, както и за оборудване на училищните и детските градини с хардуер и мултимедия за фронтално обучение. Кандидатстването за тях, както и заявяването на средствата за електронни дневници, ще се осъществява през онлайн платформата на националните програми. Съединените американски щати предприемат драстични мерки за ограничаване на законната миграция. Те ще засегнат имигранти, които използват федералната и щатска програма за подпомагане на хората с ниски доходи в сферата на здравеопазването, купони за храна, ваучери за жилище и други форми на социални помощи. Сегашните закони също задължават хората, искащи постоянно жителство или легален статут, да докажат, че няма да бъдат в тежест на страната. С новите мерки, които влизат в сила от октомври, ще се взима предвид образование, доходи, здравословно състояние, както и това дали кандидатите са получавали социални помощи. При преминаването на тайфуна Ликима в Китай са загинали 49 души, а 21 са в неизвестност. Броят на жертвите нарасна, докато най-силният за сезона тайфун продължава да се придвижва на север. Повече от хората са загинали заради свлачища в няколко провинции. Преминавайки над източно-китайско море, тайфунът засегна полуострова между Шанхай и Пекин. Там загинаха 5 души и 7 са в неизвестност. Материалните щети в цялата страна се оценяват за момента на 3 милиарда евро. С това се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна вечер!